В Благоевград предстои обновяване и облагородяване на площад Георги Измирлиев. Стойността на обществената поръчка е малко над 6 милиона и 200 хиляди лева. След реконструкцията площада ще разполага с изцяло нови настилки, хидроизолации на площадно и подплощадно пространство, лед осветление, ще бъдат подновени пейки и кошчета, обогатяване на растителността, както и нови осветления за фонтаните. Идеята е да се запази изцяло архитектурно-обемната форма и автентичността на сега съществуващия площад. Да, също много важно е една достъпна среда за хората в неравностойно положение. Ще бъде изграден асансьор на две спирки, които ще обслужват тези две нива на площада. Три са фирмите, изявили желание да изпълнят ремонтните дейности. Коя ще бъде фирмата изпълнител, още не е ясно. Сега сме в процедура на разглеждане на техническа документация. Там изискванията са много сериозни, така че който от тях ще изберем един победител.